Гео е брутален, бе, човек. Значи колегите от MyNails веднага да ми изпратят другите 7 цвята на Flakes гела. Хора, това е бруталния гел. Наистина ще ви хареса супер много. Аз с такъв гел не бях работил до сега. По принцип, всички гелове, които имат такива едри частици и флейкс частици, каквото се сетите, винаги са ме дразнили, защото все някоя частица стърчи, после като се пили, става не окей и просто много са ме изнервили. Но тука искам да видите колко лесно се изравнява. Наистина, буквално сам се изравни хора този гел. Само му дадах посока с детайлната четка в странична гънка и е готов. Нито обръщахме ръката, нито нищо. Става за горни форми, за изграждане, за изравняване, за всичко, което искате да го ползвате. Наистина, пили се също много лесно. Може да ползвате и промокод KRIS15 на сайта на MyNails, за да ползвате и 15% отстъпка. Към момента има 10 цвята този гел и отново напомням на колегите от MyNails веднага да ми изпратят другите 7 цвята. Хай сега кажете ми, не стои ли брутално на ръката? Очаквам си пратката от MyNails 7 цвята Flake гел веднага.